Една от най-разпознаваемите фирми, свързана с изграждане на енергийна инфраструктура в страната, старозагорската компания Елконтрол направи първа копка за нова производствена база в Стара Загора. Гости на събитието бяха партньори на компанията в лицето на Siemens България, Schneider Electric България, ABB България, служители, представители на ръководството на община Стара Загора в лицето на заместник-кмета Радостин Танев, главният архитект на община Стара Загора Николай Василев, началникът на отдел инвестиции Росица Райкова, общинският съветник Йордан Николов, както и семейството на инвеститора инженер Станимир Христов. Главен изпълнител на обекта е Главбулгарстрой АД, а проектът на новата база е на архитект Иван Динев. С приветствие към присъстващите се обърна собственикът на Елконтрол, инженер Станимир Христов. Днес е първата копка на новия ни производствен комплекс. Това е пътят. 27 години, стъпка по стъпка, с ясна посока и без отстъпление. До май 27 година тези стени ще са издигнати. Машините ще работят и екипът ще е на своето място. И говорейки за екип, ще открием 50 нови работни места, 50 семейства, 50 кариери, 50 причини тази инвестиция да има смисъл надхвърлящ бизнес. Вярваме, че бизнесът е длъжен да инвестира в младите хора. Убеден съм, че успешният бизнес и социалната отговорност са едно цяло. Когато една компания полага грижа за хората около себе си, за своите служители, за образованието, за общността, тя изгражда нещо много по-трайно от печалба. Изгражда доверие. Инвестицията в изграждане на новата база е на стойност 6,5 милиона евро и е най-голямата единична инвестиция в историята на компанията. Новата производствена база ще бъде разположена върху парцел от 16 500 квадратни метра с 4000 квадратни метра застроена площ. Срокът за строителство е 1 година. До май 2027 година базата трябва да бъде готова. Чрез новата база фирмата ще увеличи близо 8 пъти производствения си капацитет на електрически табла и ще може да произвежда 3000 табла годишно. В нея ще бъдат инсталирани технологии от световно ниво, автоматична машина за опроводяване на електрически табла, лазерно рязане, лазерно заваряване, щанц преса, машини за огъване, прахово боядисване и автоматизиран, роботизиран склад. Всяка от тези технологии позволява да се произвежда по-бързо, по-точно и с по-висок стандарт на качество. В новата база ще се сглобяват продукти на Siemens България, Schneider Electric България, ABB. Елконтрол ще надгради портфолиото от собствени продукти, родени от дългогодишния опит и задълбочено познаване на пазара. Намерението на инвеститорите е Елконтрол да стане водещ производител на електрически табла в България и Европа не само по обем, но и по качество, технологично ниво, иновации и доверие. И накрая, но не на последно място, искам да изкажа дълбока лична благодарност към моето семейство. За всяко предизвикателство, за всяко съмнение и за всяка победа те са стояли до мен с вяра, търпение и безусловна подкрепа. Благодаря ви. Поздрав към инвеститорите отправи заместник-кметът Радостин Танев и партньорите от Siemens, Schneider Electric и ABB. Позволете ми от мое име и от името на господин Тодоров аз да ви благодаря за това, което правите. Защото има значение. Това, което вие правите, показва, че в Стара Загора може да се развива сериозен бизнес, който да е на международно ниво. Когато има професионализъм, отдаденост и постоянство в работата. Това ангажира изключително много община Стара Загора. Не само за това да не ви пречим, както обикновено свързват общините, а по-скоро да показваме, че община Стара Загора може да бъде предвидим партньор. С това, което вие правите, смятам, че доказваме точно това. Създаването на тези 50 нови работни места, всичките тези години, които имате след гърба си, невероятния екип, който имате, показва, че това е само на началото на това, което следва от тук нататък. Първа копка всъщност не е само едно символично събитие, това е всъщност заявката за инвестиране в бъдещето,
за инвестиране в хората, технологиите. С Елконтрол ни свързва едно дългогодишно сътрудничество, основано на взаимно уважение, на експертност и, разбира се, на споделена визия за бъдещето и за развитието на индустрията в България. Затова позволете ми да благодаря изключително много на екипа на Елконтрол за това, което е постигнал до момента и за това, че дава заявка за още по-голямо развитие и това ще се случва в партньорство с нас от Siemens България. За нас е чест да бъдем част от този важен момент, първата копка на производствената база на Елконтрол. Този проект е ясен знак за визия, увереност и стремеж към устойчиво развитие. Ценности, които Schneider Electric споделяме и активно подкрепяме. Вярваме, че тази нова база ще допринесе не само за разширяване на производствения капацитет, но и за развитието на индустрията в региона като цяло. Аз ще започна с думите не уважаеми господин Христов, а Станимире. Защото мога да кажа, че за тези години ние не сме просто партньори, ами това партньорство преминава в едно приятелство. Тоест нещата върват дългосрочно, открито и с перспектива. Другото, което искам да спомена е, че познавам фирма Елконтрол не от 27 години, но от 26 години, когато започна моя път, кариерата в енергетиката. Така че имах удоволствието също да видя този прогрес, за който Станимир спомена. И както те, така и ние растем. Нашето мото е, че трябва да растем заедно с партньорите си. Поради тази причина много се радвам, че в тези тежки времена в момента и несигурни се прави една инвестиция, която е доста дългосрочна. И от името на АББ му казвам, че в този път няма да бъде сам, ще бъде подкрепен от нас като партньори, така че винаги може да разчита също на нашето съдействие.